Хора, какво става в днешното видео? Трябва да качвам видео след... Чакайте да изчисля, след 9 часа и 20 минути. Не знам, ако не съм го изчислил правилно, не знам, 9 без 20 сутринта е. Така че... Сега малко съм болен. Виждам в брейнота стил. Стила брейнот. Добре. Ако иска някой да трейди с мене, кажете ми. Аз съм много голям нуб на тази игра. Аз нямам принципно много добри брейночи. Сега ще ви покажа колко ми са добри брейночите. Така. Сега само да закача беше. И започвам с долу. Така, вижте ги тук всички. На първия етаж това са брейночите. Сега на втория етаж отиваме. Това са другите брейночи. Ако искате да трейдваме, включил съм си трейдовете. Аз знам бешкинга. То брейнот ми е най-важен от цялата база. Като цяло трябва да се обере парите. Тук стана бъде час. Тук това брейнот прави по 3 милиона почти на секунда. Така че може да трейдваме. Кой има този? Мага. Марячо. Не! Човек. Чак мога да струмаме и той. Така. В смисъл това е целта на играта, да струваме брейнот, защото ако не е до тогава, за какво сам той е създал тази игра. Бачи тъпото. Щях да си имам брейнара от мариачи. И съм се объркал, защото не се влезнал в параимът сервери, не знам да даже правилно го произнасям, макар и. Не! Тая ребъртна. Тая е утре. Имаше Лостерлитус, което за мен е много рядко, ако не. Хора, може да трейдим. Ще ви дам тези двата брейнерата, най-важната ми важата. Това. И това. Ако може, искам да трейдиме. Сега ще да дадам палт мобилни до гарама. Антма дънг. Чакай, някой ме важа тото ми. Така. Пайш бе. Чичина, знаеш аз кой съм бе? Сега тук като имам те оръжия ще направя операция на зъбите. Гледайте тук какви тарапчета ми сложиха. Ти знаеш ли изобщо кой съм аз? Знаеш ли сега тая, като я погледнеш, ще стане лошо. Искам това. Конта. Аз съм само ловака. Гледайте, иска да ми стане приятел, бате. Аз тук ме се стисних приятелите. Днеска, брат, играх си 10 минути да ги почиствам, а пък сега тая иска да ми стане приятел. Няма съм, бате.
Ох. Хора, аз нямам памет, аз нямам такъв сервер, в който да съм сам. Може да видите. Представете си какво ми е трудно да играя в такива сервери, публик сервери. Само така. Какво е това? Не знам. Коя е тази игра? Не, по-хубаво бе едно само. Да, това ще копа с живота с 9 сутринта, бе, лайк. Тя спара бе едната парадизу аксулторино, или как се забах аз. Той има почти кюр. Майко! Ко ме бие, бе? Ко се случва? Ще подам чехлатата. Еш. Охо, чакай. Она лепнал ли? Не. Чакай, паш. 90. Ама бате. Що тук няма нищо, Що мога? Значи пожелавам му да му стюнат всичките брехи на релчи. Пожелавам. Бате, аз тук ще водя латте за едно нобини пицанини латте. Хора! Той е богат. Кажем при него по-хубаво. Вайбър! Мага, той има Вайбър! Той имаше Вайбър лавака. Фак! Тя ще му се чува. Чакай, сега че наговорих малко време. Просто чета тук, какво трябва за това. Аз хора, ако вие сте богати с това Brainrot,
Дайте ми нещо. Аз дадох Дискорда на Крилс. Вие сега трябва да сте добри. Трябва да ми дадете от филмасината някакви брейнарелчи. Виж, ще напиша... Ще напиша моето име, да видим. Това е моя... Пишеше така. Милан долна черта 668. Така се пиша. Ако може, моля ви, дайте ми брейночи. Какъв хубав ден е днес. Ами хора, аз само да се обера парите и мисля да свършва видеото, защото аз нямам повече да правате. Ще хора на училище ставаш на училището най-големия старях. След един час. Еми бе хора, ще бях 2 трилиона. Ако ви е скефил видеото, дайте по един лайк, се абонирайте, включете с камбанката. И това беше от мен. Аз бях Милан. От мен. Чао.